Здравейте, приятели! Добре дошли в Sensory Sizzle. Аз съм Иван, а това е каналът, където ние готвим без зрение, за голямо удивление на някой или не, но факта си е факт. Ако не сте се подписали на моя канал, направете го, няма да съжалявате и ще ми помогнете за канала да расте. Това е много важно за мен, а може да се окаже важно и за вас. Така, каква е моята рецепта днеска? Обрах чери чушките и ето ги как изглеждат. Ако не сте виждали пипер чери, това е пипер чери. Значи, чакай да видим дали ще мога да го покажа. Ето, сега ще държа една в едната ръка, една в другата. Едната е по-червена, едната е зелена. Така си мисля, може и да не е правилно, но... Значи, ето така изглеждат. Големината им е като една череша, малко по-голяма от една череша. Вида е като камбата. Но са мънички. Гледах си ги тук в моята градинка в Ню Йорк. Събрах 42 чушчици и реших да ги мариновам. Това ще бъде нашата рецепта за днес. Доволен съм. Първа година ги гледам. 9 коренчета, 42 чушки. Няма пръскане. Всичко е натурално и гледано в най-големия и ненормален град в света, Ню Йорк. И така, да започваме. Какво ни трябва за нашите мариновани чери пиперчета? Първо, естествено, чери пиперчета. Ето ги, пак ги показвам, така да ги видите хубаво. Чери пиперчета. Има червенки, има зеленки. Тук имам чесън, нарязан вече. В тази чашка имам смесен оцет и олио. Всичките мерки и количества ще намерите, както винаги, в описанието на видеото ми. Тук имам сол и захар смесени. А тук имам бахар, черен пипер и дафинов лист. Нещо пропуснах ли ми? Да. Тук имам магданоз, нарязан. Това ни трябва за марината. Разбира се, да не го пропуснем, ще ни трябва и буркан. Ето го. Този буркан е 700 грама на винт. Него ще го ползваме. Предполагам, че за 42 чушчици ще е достатъчен. Сега, какво ще направя? Първо ще поставя да изпека чушките в моя комбиниран airfryer касори. Ще ги пека за 12 минути на 400 градуса. В това време, докато се печат чушките, ще приготвиме маринатата за нашите мариновани чери чушчици.
И така, приятели, нашите чушчици се изпекаха, много са горещи, ето ги. Както казах, това не са люти чушки, това са сладки чушки. И нашата марината също е готова в този буркан. Значи слагаме ги чушките горещи, за да могат да дръпнат, да вакуумират капачката. Нека да го... Ето, приятели, вече сме затворили нашите чушчици, горещи са. Сега какво трябва да направим е да обърнем буркана и да го оставим така. За колкото време, може би до утре сутринта, да е с обърната надолу капачка, за да може да маринатата да се дистрибютира, да се разпредели по-равно по всичките чушчици. Утре вече ще е готов нашият пипер за употребяване. Тази рецепта е много добра, ще ви хареса. Наистина препоръчвам да си я направите. Лесна е, не заема много време и е много вкусна. И с това нашият епизод за днес завършва. Ако ви е харесала моята работа, подпишете се на моя канал. Ще ви бъда много благодарен. Харесвайте и споделяйте видеята ми. Това ще помогне на моя канал да расте и повече видеа да стигат до вас и до всички останали. Благодаря ви за вашето внимание и ще се видим в следващият ни епизод.